Най-добрият работодател в класацията Топикът е работодател за 2017 година. Ще получи наградата си от господин Любомир Ганчев, съветник на министъра на икономиката на Република България. Компанията, която печели първо място в класацията ТОП ИКТ работодател за 2017 година, е фирма Xidia. Изключително съм щастлив, че получаваме тези две награди. За 5 години реално компания вече взимаме трети път награда. И искам да ви кажа, че ние тепърва започваме и Xidia първа ще става все по-известна и все по-добър работодател. Благодаря ви. Здравейте и най-напред честито! Вие сте победители в категорията Развойна софтуер и също така големия победител в общото проучване на топиката работодател, което се провежда за 6-та поредна година. Веднага да ви попитам, каква емоция ви носи тази награда, тези две награди? Еми, всъщност аз го казах и на самото награждаване. Много съм благодарен и реално признателен, че целият ни труд, всичко, което правим за хората, по някакъв начин се оценява от самите тях. Реално тази награда, това е оценка от самите тях. Реално целите, които са ни да от една страна клиентите да се чувстват изключително добре, другата ни основна цел е самите служители в компанията се чувстват добре в компанията. Това е едно признание, че реално се случва. И съм много благодарен. Според резултатите на проучването, броя на ангажираните служители в сектора е средно 40,5%, което принципно е доста над средното за България. Това означава обаче, че останалите близо 60% са в риск, безучастни или активно неангажирани. Притесняват ли ви тези стойности и смятате ли, че те примерно се отнасят за вашата компания? Еми, не ме притесняват. Реално, аз както казах, ние сме компания от 5 години и за трети път печелиме тази награда, което също е едно много добро доказателство, че ангажираността на компанията е голяма. Ние също си правим вътрешни сървей в компанията, които това го оценяваме. Реално това е метрика, която следим и за нас е много важна. И смятаме, че когато тази ангажираност е висока, това означава, че хората се чувстват добре, което означава, че те ще работят с желание и в крайна сметка крайният продукт, крайната услуга, която предоставяме на клиента, ще е тази, която искаме. Те нещата са навързани. Експертите отговориха в проучването, че най-голямото предизвикателство в областта на HR дейността е недостатъчно квалифицирани човешки ресурси на пазара на труда. Това също добре познато, пазара е прегрял, липсват хора, по различни оценки 20-22 хиляди човека. Какво може да се направи по въпроса и какво вие като компания правите? Това е наистина интересен въпрос, като цяло наистина пазара на труда в България е прегрял. Но точно това, което казах, да косвено да работим в посока хората да се чувстват добре, да са ангажирани. Реално това е и когато идват нови кандидати на интервюто, като ги питаме откъде чухте за Xidia, те казват, чухме от приятели, че е много готино, че е фън, че има голям team spirit и затова искаме да дойдем при нас. Тоест това е, смятаме, че косвено работейки в тази посока, реално хората чуват за нас и искат да дойдат при нас. Колкото по-големи ставаме, толкова по-лесно става и наистина в момента не мога да се оплача, че нямаме кандидати, напротив имаме доста кандидати. Работиме с всички академии, IT академии в България, с HR агенции, имаме си вътрешен HR рекрутмент, така че нещата върват доста добре и мисля си, че поне за момент успяваме да се справяме. Много от нещата, които казахте, отчасти обезсмислят последния ми въпрос, но все пак ще ви го задам. Какво според вас конкретно от нещата, които правите, ви спечели тази награда? Ми може би бирата в офиса. Благодаря ви за отделеното време, интересен разговор. Благодаря и аз.